интересна крепост, както казах, тракийска, римска и българска по-късно. Виждате остатъците от камъните, които са хвърляни отгоре и е разрушавана крепостта. Или след някоя битка, или от някой завоевател, така и също и наши грешки. Той камък е бил от гробница. Тук представлява дъното на долната част на камъка. Това е издълбаната част. Пак римски гроб. Много значи за римски гробове. Обаче има голяма вероятност тук от тази страна да има пещера. Под тия скали, виж как се влиза. Трябва да се качим да видим. А тук се търси в този район една пещера. Добре, бе, виж ония път. Ви е така минало оттатък, виж ешки откъде идва. И е тук се е изкачвал. Точно така. Ето го, бе. Е тук правил е в дясно и е заобикарал и се е качвал едам горе. Точно дето отиваме. Така е много богата работа. Това е виж централния път при крепостта. Да минем по него. Тогава. Ето го. Древния път откъде идва. Насам. И отива нагоре към тези крепости. Тези скали в момента. Крепостта е няма. Съборено е. Остатъци. Обаче като са събарали, са запълнили пътя. Със сигурност тук е много път. Или е минало по-нататък и оттам се е връщал. И ще минем напряко. Голям вятър. Дано да попаднем на някои древни надписи, да разберем името на крепостта. Процент са добивали и камък тук. Тук като дупка там е. Голямо събаране е било. Голямо събаране отгоре. Приближаваме вече скалите, за които говорихме. Почнаха да се виждат. Ето е дупка тук. Имало е пещера, огъня къде е долу. Имало и тракийско светилище, предсакано. А тук е прозорче от тракийско светилище в древността.
място, на което попаднахме, е много особено. Та скала, която виждаме отпреди на телефона, изглежда колкото камъче, пък всъщност е голяма колкото среден автобус. Тия с камери показват едно към гютъра. Това, което виждам, виждам пещера, която е затрупана входа. Е, това виждам. И тук става въпрос за някаква огромна пещера. Входа и е точно е там. Дете е пушък. Виж как се вече, къде е бил входа. И пещерата най-вероятно се е получила от древна кариера на траките, защото скалите са много заоблени. И там също имаме прозорче от тракийски олтар. Ще разгледаме по-внимателно за някой остатъчен надпис. От тук видях нещо, ще отидем там. Тук долу е имало голяма дупка. Възможно е пещерата да има... Опа, там горе. Виждам като правоъгълна тапа. Но на скала горе. Ще отидем да видим след малко. Явно пещерата или е с много голяма чаша, пропаст надолу, която е запълнена, или са били две отделни дупки, едната тук навътре. А тази е директно надолу, просто показва това, че това е улей, насип. И съм абсолютно сигурен, че има пещера, защото къде е водата, която се стича тук, щеш да е гел. А водата веднага е попила. Ало, горе, той стършал ли? Не. Май е умрял стършал. Драскано е тук, но е много, много старо. Това е било А. Буквата А. Това е Ел. Това е П. Много... Може някой римски войник да си написал името. Едва ли пише Палермо. Потъскала. Би трябвало да е наситена с знаци. Тук има знак. Да. Сега разбирам за какво стана въпрос. Означава, че имаме пещера. Пещера, която е рудник. Ето го знака за рудник. И с напречната черта. И... Показва, че рудника е за благороден метал, предполагам. Няма да е злато, става въпрос за сребро. Със сигурност, ето го дот под пещерата съм. Всъщност над пещерата съм входа, искам да кажа. И знака, който показва, че пещерата е превърната в рудник или е изкопаното и цялото място. Разбрали са, че има някаква руда. И римляните са го употребявали. Ето пушъка от удушниците. Ето дупката, пушъка, който е излизал. Дали е само цепнатина?
тука направим, имаме стъпала, дървета. И имам много голямо съмнение, че се влиза в пещерата и от тук отгоре. Точно така. О, и там горе пак е опушено. Виж откъде се влиза в пещерата, тайно. Зад тая скала, няма ти доди на къла. Ето е пещерата горе. Това са стъпалата към самата пещера. Как човек сам намира някакъв път пещерите, без някой да ти ги казва. Със сигурност тук става въпрос за скривалище на римска хазна. Ето ги знаците за пари. Означава, че има или две стаи, или означава, че има две хазни скрити в стъпалата и в тази пещера е там горе, в която се влиза. Е така. Възрастен човек спокойно влиза вътре. Мястото е много хубаво, много яко. Пещера може би още от времето на траките, може и тогава още вас да е затрупана. И да са влизали от тук, само да са ползвали. Той са го ползвали май за изход, да бягат отгоре от крепостта. А, от тук някакви надписи ли имаме на ръба? Има нещо, бе? Има нещо написано. Вижда се нещо написано, но... Не са следи от влага. Виждам, че е вкопано. Са вкопани следи. Вкопани са. Чудна работа. Е там горе. Пак имаме знак за тунел. В цепката на оня камък имаме знак за тунел. Ето го знака за тунел. Зад клечката, ето го. Време е да се качим горе на самата крепост. Да огледаме. Те скали продължават нататък. Много яко място. Тук да дойш през нощта е много хубаво. Реалната снимка на големината на всичко. Огромни скали над мене. Дървета, вижте, големи дървета колко са малки. Продължаваме с крепостта. Голям вятър. Това е ужас. Да се вижда, че от дясната страна има постройки. Даже и камъните са вече затрупани от вятъра. Камъни от разрушаването.
Страшна работа, тук разкопки. Разкопки, вятър и разкопки. Заличени руини. Имало път на времето, обаче много се е изял. От лявата страна трябва да има едни скали, да ги намерим. Пътя е така е идвал и е отивал нататък, пък то се е качвал тук нагоре към крепостта. Прилича на могила. Може би е отбивка само. Така много пътища имало нагоре надолу. Камъните, които виждате долу, ето вижте, отгоре няма нито един камък, ето вижте реално почвата как е. Всичкото е от тези хълбчета, са от съборени камъни от капуса, които вече нищо не се вича. Тук трябва да има скали, бе, къде са? Или са нататък му. Трябваше по пътя да върим. Дърветата са със същия цвят като скалите в местността. И човек може да се обърка. Руини, руини навсякъде. Тук е имало сгради. Абе, много могили, бе. Това е пак могила. Със сигурност. Ето, отвсякъде. Значи, той траките на времето са живели от другата страна на хълма, на съседния хълм, а той е хълм целия. Е бил некропол. Заради това тия могили са толкова близо до самата крепост. Крепостта всъщност е била със светилища. Горе има много хубави скали и пещери. Гледай, гледай. Края, гледай, само съборени камъни. Айде че малко не съм. Голямо са барани вълска.
Още един път вържа. Отгоре трябва да има скали, колкото, кажи речи, кът на Мадара. Такива големи скали. Тук въобще не ги виждам. Ако бързам прекалено много побира нагоре, да намаля темпото. Да може да гледате по-добре. Пак площадка. Пак път. Почват скалите. Значи големите скали са от тук нататък. Ето ги. На телефона не се вижда. Вижда са дървета. Някакво да го намаля. Руините. Тук отгоре явно са фърляни от скалите. Абе, там уния скали, ще кажеш, че зид има под тях. Я да отидем да видим. Може да е на древна цивилизация. Тук не съм идвал, да знаете. За първи път идвам и тук просто в момента изследваме. Ето ги скалите, които не се виждат през дърветата. На телефона изглеждаш си, но снимаш гора. Не е зид. Тази красива скала. Това е слоеве от пясъчно дъно на речно корито. Високо, високо балкан. Много усойно място. Мистериозно. Сигурно има пещера нататък. Нямаме такова време и голям вятър брули. Направо. Съжда нещо като ултар. Дясно, това е правило нека. Али последно ще отиваме до тук. Опа!
имало нещо като тапичка вътре, като е зимата. Оф, пещера. Дълго за ръката сежа. Ето я. Пръста се е слегнала и се отворил подсипа. Вижда се и пушак. Че е имало. Ей, яко са горели тук, бе. Това е следи от огън. От процепите на пещерата. Интересна кост. Интересна кост. Хе-хе. Е пещерата, бе. Ей, не ми дава пак да светя. Пещерата вътре е. Знам аз, че има скрити пещери тук. Които не е влизал в тях от 2-3 хиляди години. Може би от римляните. Е, пещерата. Знам аз, че той е срутена. Огъня. Огъня показва, че тук тия скали са взривени. Това е взрив, за да запушат пещерата. Взривено е. Защо е взривено? Май и оттатък са взривили и тук са взривили. Е ги следите от взривовете. Животните влизат в пещерата, ама ние не можем. Нататък много има. Просто нямам време да изследвам. Тук има процеп. Много хубав. Поддава е скалата. Защото отзади има също кухина и скалата не може да стои здраво. Зато и поддават. Да. Като гледам, това не е идвал човек от дома. Това имаме направо остатъчен зид. Виж зида оттатък си още. Това означава, че тук... Ами да, и тук отпред, аз чак сега го виждам. Той е зид. Имаме ли пещера тук? Ало, охраната, айде! Остатка. Тук виждаме нещо като кошара. Със сигурност това е срутено умишлено.
някой е живял. Така. Огради, овчарници. Най-вероятно от преди 100-200 години. Тук всъщност виждате, тъй чисто, защото ерозията е съборила и тия скални масиви. Но ако се върнем назад във времето, ще видите колко много огън. Тук просто се е отлюстило и е паднало всичко. Ай. Ще дойдем някой път, друг път, като е хубаво времето. Ау, ау, тук такви знаци има. Имаме и стрелка, точно срещу, която сочи съседната крепост. Ето е там горе. Ето я. Това е като конска глава тук. Ето тук горе имаме стрелка. Виждате ли стрелката? Чест, среща. Обаче еш точно там сочи крепостта. Значи на крепостта имаме нещо. Или сочи е тази могила. Знаеш, че има и могила там? Да. Тази могила, значи има нещо. Може и нищо да няма. Но стрелка я сочи. Каменна стрелка. Само покрай пътя толкова много могили. Показах ви на предишния клип. Долмените. Да се качим горе и да се върнем по пътя май.